Здравейте, колеги! Радвам се, че за поредна година сме заедно на рождения ден на Института за български език и имаме възможността да проведем нашата конференция. Началото на този доклад, който сега ще чуете, поставих през 2018 година, докато работих в библиотеката в Загреб. Тогава попаднах на ръкопис на Павел Стошич, хърватски книжовник от 1724 година. И веднага той привлече моето внимание, тъй като ще видите става въпрос за препис на съчинението на Кръстю Пейки «Чугледало на истината», което е отпечатано. Има три издания, като първото е от 1716 година. Нямаше да мога да разработя тази тема, сигурно щях да мога, но с много повече трудности, ако не беше изданието, което направи професор Лилия Илиева, и затова ще започна с проекта, ръководен от нея и колеги нейни от Югозападния университет, Гутенберговата революция и българите, благодарение на който не са вече достъпни редица редки и ценни издания, образци именно на книжнината на българите католици, не само, но предимно. Виждате на слайда изданието на Огледало на истината, заедно с историята на Петър Богдан за древността на бащината земя, на отец Марко от Чипровци, неговата докторска дисертация, която в края на 17 век е издадена в Прага. Така че определено този проект, който завърши успешно, ни дава възможност да работим с тези редки издания. А Огледало на истината е и преведено в рамките на проекта Гутенберговата революция и българите. Накратко за Кръстю Пейкич ще кажа, че той принадлежи към първия етап на книжнината на българите католици. 17 век се определя като първи етап. Това е дейността, която развиват най-вече книжовници от центъра Чипровци. Чипровска книжовна школа дори има такова наименование. След което тази дейност, след кървавото потушаване на Чипровското въстание, продължава в емиграция и тази дейност в емиграция се определя като втори етап от развитието на книжнината на католиците. И всъщност с мои колеги от института през декември започнахме работа по проект «Културната идентичност на банатските българи и българската католическа книжнина», в рамките на който искаме да преразгледаме периодизацията на книжнината на католиците, като включим и банатската книжнина към този дял, тъй като именно след емиграция дейността продължава предимно в Банат, днешна Румъния и Сърбия, и Кръстю Пейкич принадлежи към този етап. Сега, Огледало на истината има има три издания. Като две издания и три хърватски преписа, извинете, като първото издание е на босненска кирилица, след това има издание на латински език, виждате го в ляво. Това издание 1716, казах. И сега тук отварям една скоба за кирилицата. Като се каже, че българите католици са писали на латиница и на кирилица, трябва да се има предвид, че става въпрос най-вече за този период, за босненската кирилица или западна кирилица, босанчица, която така намира плодоносна почва в Босна, сред босненските францисканци, и отново е белег за католическата принадлежност на своите книжовници, така че трябва да се има предвид това, че става въпрос точно за тази кирилица. Вдясно виждате изданието на професор Лилия Илиева. Ето го хърватския препис на Павел Стошич, 1724 година.
Защо с оглед на илирийския език трябва да се направи това сравнение между преписа на Стошич и изданието на Пейкич? Защото се смята, че в своя първи период на развитие книжнината на католиците се създава освен на латински и на така наречения илирийски език, който е силно повлиян от хърватския. И тук още на първата страница ще зачета текста. То е трудно да се види, но в долния десен ъгъл какво е написал хърватският книжовник по мене. Апостолско на Плаво Стошич обихо ове книжице преобръчене и с езика чуроличкога на наш хърватски език. Извинявам се, ако не го чета правилно. Всъщност какво казва той? Че преобръща книгата на Пейкич от кирилски език на наш хърватски език. Очевидно, кирилската графика е възприета като белег за друг език. Това не е случайно, тъй като тя е традиционно писмо на християнското православие. Тук изключвам, разбира се, босненската кирилица, за която стана въпрос. И ако се смята, че илирийския език е силно повлиян от хърватския, какво точно променя Павел Стошич е интересно да се види, защото очевидно той прави промени, които да доближат неговия ръкопис до хърватския език, т.е. да не можем да сложим определено знак за равенство между двете. За Кръстю Пейкич ще кажа, че той предвожда всъщност част от католиците, които бягат след Чипровското въстание. Така, тук отново подчертавам, което казах преди малко, че преработва езика си Стошич и е добре да се види какви точно промени прави. По отношение на илирийския език, аз приемам определението, което дава професор Лилия Илиева, че това е характерен за западната неславянска европейска наука термин, чието домашно название е било словински, а най-вече илирийски означава славянски език. Какви отлики на пръв прочит могат да се изведат, когато се съпоставят ръкописа на Стошич и изданието на Пейкич? В ляво виждате с латиница, това е хърватския ръкопис, в дясно съм се опитала, тъй като нямам босненска кирилица, съм транслитерирала с обикновена наша кирилица от изданието на Кръстю Пейкич. Първо замяна на двойните гласни в думи като пуне, пише, суди, писа, т.е. хърватския книжовник съкръщава. Морфофонологични различия във формата на миналото деятелно причастие, потвърдил срещу потвърдило, учинил срещу учинило. Фонетични различия в някои думи като място, место, църква, царква. Също така, различия спрямо принадлежността към отделните диалектни основи на хърватски език, който знаете, че се дели три основни диалектни групи – штокавски, чакавски и кайкавски. Спрямо това как се изговаря «що», в това отношение Пейкич се придържа към штокавското наречие, докато Стошич към чакавското «ча се», срещу «що се», «ча год», срещу «що год». Различия в падежните окончания също се наблюдават. Какво друго ми направи впечатление, че хърватският книжовник отразява не само промени с оглед на приближаването на езика на произведението си към своя хърватски, произведението към своя хърватски говор, но на места променя текста и точно тези промени заслужават отделно проучване, защото могат да се окажат твърде важни
с оглед на начина, по който са били възприемани българите по това време от своите съседи хървати. Такава отлика се наблюдава в част първа на четвърта глава. Много любопитно. Тук виждате двата варианта. Как звучи изречението в превода, който прави професор Лилия Илиева? От тук почна западането на гръцката империя и те си ромашките плачат под турски камшик, но толкова са против нас, сякаш, че ние сме разпънали Исус Христос. В своя ръкопис обаче Стошич добавя думата влахи, пояснявайки за кои си ромаси точно става дума, имайки предвид българите. Публикуваните в рамките на проекта Гутенберговата революция и българите две издания на книгата на Пейкич, фототипно и преводно, дават много добра основа и по отношение на бъдещите диахронни и синхронни сравнителни и лексикални проучвания, които са наложителни и които трябва да обхванат езика на отделните групи българи католици. От една страна южните около Пловдив, от друга северните около Белене и банатските българи също, които са наследниците на чипровските католици и на павликяните, които на няколко вълни след чипровското въстание заселват областта Банат. Тези сравнения ще изведат устойчив клас лексика, характерен за езика на българите католици, който остава неподвластен на промяна въпреки исторически обусловените обстоятелства. Вече сме започнали работа такива проучвания, още един доклад. Аз направих тази година, имаше конференция в църквата Свети Йосиф. Мога да кажа за християнската лексика, например, думи като сторител, за създател, господин, за Господ, миса за литургия, домин за свещеник, които се срещат както в книжнината на католиците около Пловдивско, така и в банатската книжнина, и също така думи от бита като патар, патарче за филия, бътън за бъчва, които се виждат и в Банат, т.е. има наистина един такъв устойчив лексикален пласт, който говори за приемственост между групите. Това, което затруднява работата, разбира се, че освен на словника на Стойко Стойков, нямаме речник на банатската книжнина, но с работата ни по проекта, с моите колеги, ще напреднем и в тази насока. Сега тук специално разгледах за думата редовник калугер, за която дума бяхме правили отделен доклад с професор Цибранска. Имаме съвместна статия, за да видя тя как всъщност се употребява, тъй като от една страна се среща в огледало на истината на Пейкич и двете обаче редовник и калугер. Хърватския книжовник спазва това разграничение, използва и двете лексеми. В превода си професор Илиева предава редовник като монах, а думата калугер запазва непроменена, тъй като тя е общо българско название и днес. От книжнината на католиците от Южна България имаме речника на отец Маурицио от 1845, той е издаден. Той служи така също като корпус за сравнение. Там ги има и двете думи. Редовник, който се обяснява с италианското съответствие пароко, но това значи енорийски свещеника калугер. В речника на отец Маурицио е предадено с италианско съответствие монако, т.е. монах. В Банат продължава своето съществуване само думата калугер, редовник не се среща, въпреки че се употребява от Кръстю Пейкич. С един такъв малък пример, както дадох преди малко и други лексикални примери, трябва да продължа тези проучвания, отново казвам, за да се видят какви са връзките. Като заключение бих искала да кажа, че книжнината на банатските българи е част от българската католическа книжнина. Тук отново подчертавам, че Пейкич само определя себе си като мисионер сред българите католици, разпръснати сред Унгария, Влахи и Трансилвания. Така че до известна степен той се причислява именно към тази книжнина.
На второ място са нужни нови изследвания, за да се впишат банатските българи в общия развой на българската католическа книжнина. Излишно е да казвам, че би било хубаво да се направи цялостно сравнително проучване между ръкописа на Стошич и книгата на Бейдиш. Това би било много любопитно. И отново ще завърша така с благодарност и похвала към колегите, които работиха по проекта Гутенбергската революция и българите, за това, че направиха достъпни тези редки издания. Благодаря за вниманието.